Здравейте, това е епизод 4 на PES 2012, Шампионска лига. И играем също Бате Борисов. Пак. Миналия път мисля, че ги бихме 6-0. Нещо такова беше. И ще е хубаво пак да ги бием, да. Ето ясно, че ще ги бием. Дали не? Нямаше гол. Вратарят им спаси Пиро и Инзаги. Така. Какво стана, бе? Той какато с него ли влезна? Я да видим повторението. Какато с него ли влезна, какво стана? Направо го помете. Я да видим. Ето Инзаги, кака, прямо. Направо го помете. Явно, че и PES има бъгове, не е само FIFA. Ама на FIFA са много повече, това е ясно. Те са малко по-малко, те даже... Това е първият бъг, който виждам. Сигурно има и други, ама не съм ги забелязвал. Няма значение, важното е, че водим. Инзаги, сам, не е сам. Пак Инзаги. Пак Инзаги. Нещо има да взема топката, все пак Инзаги. Удар на Инзаги и гол. 2-0 за Милан, което е очаквано. Все пак са Милан. И днес, само да кажа, че Милан играят с Челси, но състав ни е много зле. Просто половината ни играчи са контузени, ама важното, че Болтели ще играе. И Челси, според мен няма как да ги бием, но някакъв късмет може да я извадим. Защото с такива играчи нямаме шанс. Но Болтели ще играе, така че може и по-да бием, ама малко вероятно. Сещаш се, майната му. Много трудно ще ги бием, така че. Предполагам, че Челси ще набие, че ще играят също Реал. И да видим Мориньо какво ще направи също бившия си отбор Реал. И 3-0, кака вкарва за втори път, мисля. И ще разберем Мориньо, какво ще направи също Реал. Дано кака игра, да. Все пак Анчелоти е треньор и... би трябвало го пусне. Няма значение. Сега съм говорил глупости. Да си говорим сега тъпия матч. Мисля да почна да снимам клипове. Сега в момента точно с един приятел да играем на една игра и ме взима да снимам клиповете. Не че нямам време, просто нещо такова. Мисля да почна Plants vs Zombie. Не е много интересно, ама компютъра ме слаб и по-кои игри нямам. Имам CS, ама CS да снимаш, това е пълната простотия. Heroes имам, ама доста малко хора игра знаят за Heroes 3. Might and Magic мисля, че беше и четвърката имам. Те са игри от 99-та или там някой беше тройката, четвърката не знам, но просто са доста добри игри. Да видим Шевченко, Инзаги и вратаря на Бате Борисов печеля и много говоря. Покрай. Финален клипа мисля, че говорих малко. Да компенсирам. Седов, не. Други игри, които имам да снимам, не. Югио. Destiny или нещо такова, дето играе също Югито. Сещаш се са. Една от най-старите игри. Също Юги да ти играеш, дето е пълен буклук. И ми дала се тъпи карти. Инзаги, много силно. Прекалено силно. След като мина Шампионска лига, може и на световно да започна с Бразилия или с Италия.
Или с България. Не знам. А пък на Бразилия състава ми е само от пенсионери. Такива дъртаци. Пеле, Зико, Вивалдо, Роналдо, Роберто Карбош. Той играе още, да? Вече не играе. Вече е. Мисля, че е помощник тренер в Анжи. Но от 2012 играеше. И още един гол от Инзаги. Да, направо ги разбихме тия. И Ботев. Ботев днес ще играят срещу Лидърс и трябва да ги бием. За да вземем 3 точки и да станем първи, нали? Да ги минем, да водим с точки там, да има аванс. А пък Левски само едно младен кадро го духте. С 0 точки. Така, не знам, вие Левски играха с Пирин Гоце Делчев, не знам какъв е матч, как е завършил, но предполагам, че Левски са били, да, ама може и пък да не са. Знание, са слаби Левски. Нищо лично към феновете на Левски, ама просто сега не са в най-добрата си форма. ЦСКА са малко по-добри, ама нито Левски, ни ЦСКА ги харесвам. Ботов са си най-добрите за мен. И тия Штутгарт трябва да ги размажим в Германия, ама. Съмнявам, ама. Още един гол от кака. Това на човека му мъзна да вкарва голове. Играем на Вегова, не са на мачуар. Мои бате бързи са слаби. 5-0 за Милан. И да ноги бим тия Штутгарт да се класираме, доколкото разбрах, Лудогорец продължават в Шампионска лига, което е хубаво и то симулира. Значение. Утре мисля, че пак ще кача клип на FIFA, FIFA глупости на PES, Шампионска лига, и с тя съм говорил вече. Само малко да поиграем. Кака, Шевченко. Пак говоря, няма значение. Надявам се другият човек, който е в канала, как звучи. Сеща се другият човек, с който снимам, и той да качи някой клип, аз ще му кажа де. И още един гол на Инзаги, то 6-0 направо. Те направо се отказват от футбола, ама все пак също тях са най-добри отбор. И па симулация. И кака, Шевченко. Мама ти мисля е... Шевченко се е върнал в защита да помага, ама не е нужно, просто ние имаме Неста, Палмандини, Тяго Силва и Замброта. Замброта не е много добър де. На фона на другите трима. Ама пък и каква задна нойца, но близо беше. Така, доближава се, като... Сещате се, то от... Рамос, той. Нали, би дуспа също. Не знам също кой изкара топката извън стадиона, после на купата на конфедерациите близо беше пак, горе-долу. То път доближава вратата, другия път Гавида може, другия път може да нацели вратаря и накрая да вкара. Няма лошо и още един гол от кой? Шевченко. Тя направо да се отказват от футбола и... Сега ще видим, нали, матч свърши, ще видим също кога ще играем и другите резултати и спирам. 7-0 за Милан. Дано Порто да са направили равен. Или да са загубили, за да станем първи в групата. Ето, матч свърши, 7-0 за Милан. Нека да видим другите резултати. Сити са били, Лион, след Челси... Челси са паднали, Дортмунд са паднали, Барса са били, Порто са били. Байерн на равен, на работа. Реал са били, Наполи са били. Тя не ги знам, Леверкузен са паднали, другите не мога да прочета, Юнайтед са били. ЦСКА Москва е там, Хондата сигурно е там, Интер са били и да ни повярвам.
И това е. Само да видим, ето класирането. Да видим също кога ще играем. Дано да е първото. За да ги бием този път и стане първи. Да, точно така. Също първото. И Хълк няма да играе, което е добре. Ето Хълк. 82. Няма да играе. Това е хубаво. Я да видим само кой номер играе. 12 номер, добре. Еми, това беше за днеска. Се видим в епизода 5, мисля беше. И добре, чао.